Здравейте, мои пациенти и изследователи. Днес ще ви запозная с един мой пациент, който вече наистина 2 месеца минало от най-новият начин за лечение на асептична некроза. Сега ще вода с него разговор като интервю, за да можете вие да се запознаете с негови случай. Значи, Антон, вие на колко години сте? На 59. 59. Кога е открита диагноза с асептична некроза? Юли месец почнахме боли, ходих на травматолог, правихме снимки, открихме вече оттам. Асептичната некроза. Ти, значи болка имаше, преди това не можеш да почнаха да се увеличават болките. Да. Те така, след това достигнахте до мен и аз ви предложих най-новият начин на лечение. Това е една процедура, която я наричах 3 в 1 нарочно, защото нас направихме няколко неща в нея и го направих на него като първи пациент. Това е едно е декомпресия, които всякъде я предлагат, даже напоследък вече не я предлагат и директно минават на оперативно лечение. До някъде някои от колегите имате право, защото до сега няма някакви резултати сериозни от декомпресията. Обаче аз вкарах сега новите неща в начина на лечение на асептичната некроза. Направихме декомпресия при него, направихме остеопластика с специален материал, значи с кости от тъкан навънка, с костна паста, която е специална, и всичко това е направено заедно с стволови клетки. С този смес, наистина, вкарайки в един тунел направен на бедрената шика, като тук в снимката, понеже е примерно и тук е кистата, под рентгенов контрол, направили тунел и са направили тези 3 неща. И наистина, Антон е първият ми пациент, който съгласи да направи тези неща, за да се опитаме да спасим ставата и да не се оперира. И за мен, понеже аз се интересувам от лечението и без смяна на става при асептична некроза, наистина следя Антон вече. Значи Антон вече след операцията наистина имаше все пак болки от самата манипулация и операция. Все пак това не е как да слагаш една инжекция, а това е процедура, която продължи с мене като работа 3 часа и половина. След това почна да се подобри, минавам болката от самата операция и вече Антон вече няма болка. Той ще ви обясни точно как се чувства в момента 2 месеца минавайки. Нарочно, разбира се, съм ставал го да не натоварва напълно. Сега днес даже ще го накарам да ходи полека, без патриците, да видим какво чувства той. Сега, в това положение, Антон ще ви обясни как се чувства. Антон, сега след като минаха 2 месеца от процедурата, каква е разликата? Усещаш ли подобрение? Нямаш ли болка? Имаш ли болка? Разликата е голяма. Няма болката отчумява и няма болка в момента. Нямаш болка, а ти вече нормално спиш, събуждаш се без болка, движиш се нормално, ходиш напред-назад. Ти караш ли колата? Един път ми се обади. Преди я карах колата, но сега не съм я карал, защото... Бразиш, аз ти казах да ти базиш. Да, защото ти е рична. Да взимаш автоматик. Не, шегувам се, ти ще караш и ричката. Защото не трябваше да си натоварва. Аз нарочно база мой пациент. Аз с моята новата процедура, 3 в 1, аз мога да го карам даже по-скоро да ходи и без помощни средства, защото запълвам абсолютно всичките пространства. Даже тунела, които съм направил, и кистата. И с тази комбинация много, надявам се да има много добри резултати. Сега Антон ще го казва и без патрици, дали да мога да ходиш малко, лекичко, нарочно. Аз база го 2 месеца, още малко ще го база. Антон ходи много по-добре. Преди ходеше с лебнати крака, така, като аз ходя в момента. В момента отпусна се, ходи с крачка напред, крачки и така. Ти защо така пуцаш? От навик най-вероятно. И навик, защото до сега не съм ходил, не съм ставал на крака. И ти преди като стъпаш и се... горе-долу все едно нова походка, почвам да правя с него. Да, защото вече нямаш болка, си свикнал да ходиш. Леко го ограничавам на крака, да не го натоварваш. Но нищо. Сега 2 месеца са минали, ние ще продължим напред още малко. Можем да оставаме даже патрици, обаче нека 1 месец още да ти базя нарочно профилактично. Възливо само, не че има за какво.
Ти от тебе искам, какво казахме? Движение. Сега ние лекуваме коста, лекуваме кистата, асептичната некроза, обаче ти от теб искам движение, обем на движение, велоаргометър. Без да си натоварваме на движение с велоаргометър прави движение без натоварване. Килограмите ти малко си свали, малко можем да свалим още. Помогни и ти на лечението. Значи пациенти, следователи мои, значи лекара прави каквото трябва от него. Наистина аз използвам най-новите методи на световен мащаб, обаче все пак вие също трябва да ми помогнете. Его като Антон слуша наистина и сега трябва да ми помогне той да раздвижи краката. Да, за това ходих при двама ваши колеги. Те направо искаха смяна на става, докато дойдох до вас, за да може по някакъв начин да лекуваме. Да. Той винаги да знаете, винаги можем да оперираме. Обаче, наистина, докато има някаква надежда, пробвайте надеждата, пробвайте новото и не се знае, наистина има голяма вероятност да спасим ставата и да спасим положението. А смяна на става винаги може да направим, ако не стават нещата. Обаче аз силно се надявам и вече имам няколко направени. Антон Бърви е човек. Сега след него направих още едно младо момче, около 40 години ли беше, там някакъв, даже малко по-млад, от Бургас. И той него следим и него ще снимам после. И ще снимам Антон още стъпка по стъпка след това. Живи здраве бъдете, когато имате проблем, ако имате асептична некроза, бъдете ми се, аз ще ви помогна. И бъдете живи здрави.